Най-накрая пристигнаха новите размери на PowerTel. Взел съм си два от тях и единия новия цвят. Сега ще ги видим точно какво представляват. 64 мм. Този е американката. 8 грама, което за разлика от другите, то е лек грамаж. Хоп! Тупна! То е лек грамаж, на това тяло би трябвало да може да се вой супер бавно и да играе добре. Ето и американчицата. Ще ви кажа като ги тествам как се държат във вода. Ето тук е един цвят балканка. Да видим и него. Чудих се за има един много готин цвят зомби. Обаче ще го оставя малко по-докъсно. Първо да видя как работят. Ето го и този. Ето какво представлява PowerTel. С доста по-голяма пластмаска са отзад. Куката е доста остра, но лично аз мисля да ги смена с малко по-големи. Въобще, дори да е доста по-голяма, няма как да закачи пластмаската отзад, което се случва при малките размери. Другото, което трябва да гледате, ако решите да си сменяте куката и ви малее, е да не се закачва върху примамката. И общо взето това е. Този цвят мисля, че беше UV. Трябва да си взема фенерче с UV и да го тествам как изглежда. Ето това са доста приятни като дизайн и като цвят. Ще ги видим как са в боя. Така, да видим. Ето маник. Новият цвят. Той е Glow. Ето го светещия. Има няколко ленти, които са флуоресцентни. Ето го новия светещ цвят. Ще го тествам най-лесно. Някакви такива зелени хамелеонови очички. Доста приятно. Ще видим дали работи. Ще го тестваме още, може би на морето, да видим как и какво се случва. Ей, това са, може да ги видите отблизо. На визия са страхотни, предстои да видим как ще се държат във водата с риби. След задоволителния тест на вода дойде време да проверим колко са оригинални PowerTel-ите на UV светлина. Ето го. Това е малкия размер, който е светещ на тъмното. Сега ще видим как свети на тъмно. Ето какво представляват UV цветовете. Как реагират на светлина. Този почти също да проверим. Я да видим, тук имаме и... Да, ето виждате главите, само тази зеленото тяло проблясват на UV. Те също са, част от тях са светещи. Малко от по-далече, за да може да ги видите. Така, теста успешен и тук. Видео ви е харесало, абонирайте се, така мотивирате да правя още и още видеа. Чао и до скоро!